Здравейте, четящи! Аз съм Стефи и добре дошли в новият книжен влог, който ще бъде на тема Франция и Париж, и изобщо парижка школа по чар и как да бъдеш парижанка и така нататък. Като ще четем ето тези книжки, вече ги видяхте в предишния влог. Има още една, която беше Парижанките не пълнеят, ще изобразя някъде тук. Тази книжка има страхотни рецепти и искам да пробвам няколко от тях, така че най-вероятно ще видите част от тях във влога. Също така, ако има нещо по-интересно, ще гледам да го оставя отдолу като информация, тъй като за мен се оказа, че наистина тези книги са доста интересни и любопитни. Като сега се чудех точно с която всички да почна и си отворих така в началото да видя коя ще ме грабне. Оказа се, че всички ме грабват. И най-вероятно ще започна да ги чета едновременно и ще се постарая да ви споделям в влога какво ме впечатлява. Накрая ще се постарая да обобщя всяка една от книжките и да извадя най-полезните неща от всяка една, така че ако нещо ви е интересно, да можете да си го прочетете, да можете да чуете повече за него и ако специфично за някои от книгите вече ви е свръх интересна, да можете да си я вземете. Така че започваме видеото и ще се видим след маничко. Ето тази книжка моментално ме грабна с началото си. Харесва ми, когато в книгите има илюстрации, независимо какви са те. И като прескочим въведението и стигнем до основните принципи, ето тези афоризми, просто толкова за интересни за четене. Да се четат на глас всяка нощ преди лягане, дори ако си пияна. Сега ще ви прочета няколко. Не се страхувай от остаряването, както се казва, не се страхувай от нищо, освен от самия страх. Открий своя парфюм преди да навършиш 30, носи го през следващите 30 години. Ако имаш един пуловер, гледай да е кашмир. Човек трябва да съжителства с срещуположният пол, а не против него, освен когато прави любов. Ходи на театър, музей и на концерти, колкото се може по-често, това ще ти придаде здравословен вид. Нека да изглежда лесно. Всичко, което правиш, трябва да изглежда лишено от усилия и грациозно. Не прекалявай с грима, с цветовете, с аксесуарите. Поеми си дълбоко въздух и продължавай да се усмихваш. А сега ми се иска заедно да разгледаме съдържанията на другите две книжки, за да реша какво да чета и така ми и вие да ги видите. Първата книжка, Парижка школа по чар. Ето го съдържанието. Искам да ви покажа само... Ето този цитат, харесва ми, когато има цитати в книгите. Ако искам да съблазня един мъж, няма да му покажа, че се интересувам от него, а ще му покажа, че съм интересна жена. Виждате ли разликата? Ето го и съдържанието. Френското изкуство на преобразяването, романтиката на танца, прекрасните ползи от пътуването. Надявам се до година за рожденият ми ден да съм в Париж. Пожелавам го и на вас, за всички онези от вас, които искат да посетят този разкошен град. Силата на цветята, палитрата на цветовете, изкуството на френския флирт и защо разговорите са важни. Храната е любов, вечерят от ваше интересно. Как да очаровате своя съпруг, съответно приятел или настоящ приятел. Как да излекувате разбито сърце. И като цяло много ми харесва тематиката, много е лекичка и приятна. Тук няма илюстрации. Не има илюстрации, няма снимки, както в първата книжка, но въпреки това мисля, че ще... Ох, толкова е красиво! Виждате ли? Французойките знаят, че четенето е много секси. Да, книжката ме спечели. Така, нека да отворим, да видим и тази книжка. Французойките не спят сами.
Ох, това е толкова мило. Я да видим. Французойките не ходят на срещи, удоволствието от готвенето, запознанството с мъже, а французойките съблазняват всеки срещнат. Французойките се чувстват добре в собствената си кожа, красота и ум, грижа за тялото, връзки, бельо, силата на приятелския кръг. Така как французойките са изпечелили репутацията, че са много секси, както бъдете като тях. И тук ми се струва, че има интересни неща. Няма да видим има ли нещо интересно вътре, което да ви покажа. Харесва ми, че и тук има рецепти. Има и тук там някоя друга картинка, някоя друга рецепта. И да, със сигурност ще ви споделям подробности от чета. Здравейте на другия ден! Вчера вечерта успях да преполовя как да бъдеш парижанка, където и да се намираш. Като след мъничко ще разгледаме книжката отвътре, ще ви покажа и разкажа малко повече за съдържанието, но преди това ми се иска да отговоря на няколко ваши въпроса. Пуснах в стори в Инстаграм, тук ще се покаже, той може да ме последвате, ако искате. Ви попитах всъщност дали има неща, които искате да знаете, тъй като давно не съм правила видео с въпроси и отговори, а пък се натрупват дадени въпроси под видеата и ми се иска да отговоря някъде събрано на куп, за да не се преповтарям. Като това, което виждам до момента, гледам ви въпросите. Най-общо, част от тях ще ги обобщя, тъй като са доста сходни. Един от най-често задаваните въпроси е какво съм учила, препоръчвам ли и какво смятам за образованието като цяло. Завърших бакалавър в УНСС, като специалността ми е индустриален бизнес и след това завърших магистратура в Военната академия, като там учих национална сигурност и отбрана. Как мога да обобщя моето образование, защото не се отидох в академията? Краткият отговор е, защото може би още от втори курс исках да уча в академията, просто трябваше да изчакам, тъй като за да запиша магистратура. С две думи, там бакалавър не може да си, ако си цивилен, трябваше да кандидатствам като униформен. Изобщо беше малко по-сложно, не исках да губя двете си години от УНСС и реших, че ще завърша образованието си в УНСС и след това ще отида в академията. Какво е мнението ми? По принцип мнението ми за бакалавър като цяло, в България специално, може би не само, като изключим специалности тип медицина, може би архитектите, IT специалностите и тези по-строго профилираните, всичко останало е доста неадекватно. Голяма част от предметите са пълнеж, голяма част от преподавателите не съм сигурна защо са там. И с две думи, моите 4 години в УНСС не бих казала, че са ми донесли кой знае каква добавена стойност. Нещата, които аз съм научила през тези 4 години, съм ги научила от опита си в работата, стажове, които съм карала, изобщо всичко странично, с което съм се занимавала, защото повярвайте ми, ако учите редовно, имате толкова много свободно време, защото лекциите са 2-3-4 пъти в седмицата, по 1-2 разпокъсани. С две думи, трудно е да се работи, но пък имате много свободно време, така че аз работя общо взето от първи курс. Започнах с стажове, била съм на стаж в Министерството на финансите, след това мисля, че започнах да работя, но ще ви излъжа точно как беше, защото когато си на 19, когато си редовно обучение, много трудно те взимат някъде, трябва да си доста упорит, но аз бях много упорит, аз исках да работя, така че имах възможност да започна работа на няколко места, работила съм през цялото време. Също така отидох в Българското национално радио, където изкарах може би 2 години, ако не се лъжа. След това имах един стаж в BTV, в АС репортерата. И откровенно мога да си призная, че в тези среди научих най-много. Отделно от всичките си работни места се научих на трудова етика, научих се как да си организирам работното време, как да си структурирам деня, защото когато работиш, когато учиш и когато... Аз винаги съм била изключително примерен студент, държах голяма част от лекциите да си ги посещавам, учех за изпити, при мен го нямаше това, не, няма да се подготвя, ще отида на поправка, ще отида на ликвидация, там просто да хвана тройка, при мен това го няма
И когато някой ми каже, нали, там, каква е разликата между това да имаш четворка и между това да имаш шестица, бих му казала, че разликата е точно толкова, колкото между това да си посредствен и между това да си най-добрия. Аз не мога да съм посредствена и винаги съм държала да съм сред най-добрите. Така че за мен беше въпрос на чест да имам високи оценки. Не защото някой ще ме потупа по рамото и ще ми каже, нали, браво, никой не ми е искал никъде дипломата и това не е от голямо значение. Въпрос е личното усещане, в собственото субективно усещане, как искате да изглеждате в своите очи. Аз държах преподавателите да виждат сериозен човек у мен, да ме възприемат по този начин и аз така се чувствах добре, така че по никакъв начин не съжалявам, че съм се борила за високи оценки и че съм искала да знам повече. Няма излишно знание, без значение дали нещо ви се струва абсурдно, да имам толкова абсурдни неща, че на мен главата ми не побира как все още се изучават, неадекватни са, не са адаптирани към настоящата ситуация, животът е динамичен, всеки ден се променя, но излишно знание няма. Както дядо ми обича да казва, човек никога не знае в утрешния ден с какво ще си изкарва прехраната. Така че, както ви казах, животът е динамичен, постоянно се променя. Не знаете къде вашите знания ще ви потрябват и кога ще трябва да ги използвате. Така че, не ви казвам да сте зубари и да учите абсолютно всичко. Подбирайте си знанието, но въпреки това не се унижавайте да ходите неподготвени, да се излагате и да се срамувате, макар че знам, че има хора, на които не им пука и не се срамуват, че са неподготвени. Аз лично бих се чувствала отвратително, ако съм неподготвена и трябва да се обяснявам на един преподавател защо съм неподготвена. За мен е абсурдно. Просто е под достоинството ми да го направя. След като отидох във военната академия, всъщност тогава се преродих и разбрах какво означава истинското образование. Първо, че там се бяхме събрали хора, които бяха с някаква причина там. Не, нали, в общия случай винаги има изключения, но там предимно бяхме хора, които искахме да учим, които имахме респект към самото образование, към институцията, в която се намираме. Изобщо там хората и преподавателите, тъй като повечето преподаватели са униформени, са полковници, подполковници и много по-нагоре в чин. Това са едни изключително възпитани и адекватни хора, които ще станат на вратата и ще я държат отворена, докато всички дами и господа минат и чак след това ще влязат те. Там няма да видите някой да се изхвърли хваса просто на земята, няма да видите неразборедици, т.е. някой да говори по време на лекция, да се закача, да закъснява. Такива неща са по-скоро изключение. Правилото е, че има едно такова уважение към самата институция, както и трябва да бъде според мен. Също така, това, което ми направи прекрасно впечатление в академията, е, че цялата информация беше изключително актуална и адекватна. Нямаше го това, както го имаше в УНСС учебници от преди 20 години, неща, които ги учиш и не знаеш защо ги учиш, или някакви учебници, които аз лично съм намирала цели параграфи, копи-пейст на страница 21 параграф и след това на 30, абсолютно копи-пейст. Абсурди. В академията нямахме учебници, всичките материали, които получавахме, бяха лекции, които се правеха много навременно. Дори имам преподаватели, които в обедните почивки или рано сутрин се информират за актуалната ситуация по света и в страната и след това влизат в лекция, за да могат да са възможно най-полезни с това, което преподават. Имах преподаватели, които са били на мисии в Ирак и в Афганистан, и които веднага след мисиите се идваха в академията, за да разкажат, което беше изключително интересно и полезно да го чуеш от първо лице от човек, който е бил там. Изобщо нивото на общуване беше много по-различно и за мен двете години в академията бяха двете най-хубави в живота ми, съвсем откровено си признавам. Аз ходех с най-голямото удоволствие на лекции, на изпити. Хората обикновено се притесняват, когато имат изпити. Аз, когато знаех, че имам изпити, трябва да отида в академията, умирах от нетърпение, бях толкова щастлива, ходех с такава огромна усмивка, учех си с огромно удоволствие, изобщо харесваше ми да бъда в тази среда. Така че за хората, които обичат да учат,
които изпитват респект към образованието, абсолютно препоръчвам. За тези, които просто искат да имат някаква магистратура, не е за вас това място. Така че, по моето скромно мнение, Академията, Военната в София е едно прекрасно място за обучение и изобщо за контакт с адекватни хора. Също много често задавам въпроса и не сега, и по принцип, и преди сте ме питали, кои са книгите, които бих препоръчала на всеки, искали сте да направя видео с топ най-любимите ми книги и така нататък за всички времена. Не смятам това за адекватно, защото, вижте, аз съм много благодарна в живота си за едно нещо и то е, че в правилните моменти съм намирала правилните книги. Една книга в един момент ще ви стане любима и ще ви бъде изключително полезна. Може би в следващия момент няма да е точно така. Не защото книгата се е променила, а защото вие сте се променили. И защото в даден момент от живота си сте имали нужда от конкретно нещо. Аз имам моменти, в които имам нужда да чета военна литература, имам нужда да чета емоционални романи, ей така просто да се наплача, да изпитам силни емоции, да науча нещо ново. Докато имам моменти, в които просто имам нужда от лек роман, от нещо забавно, нещо, което да ме разсмее. Така че не мога аз да си оценя задължителните книги по... Просто нямам критерии, по който да ги оценя, разберете ме правилно. Смятам, че трябва да четете книгите, които намирате за адекватни към настоящия ви момент, без значение каква е книгата, дали е класика, дали е любовен роман, дали е някаква научна литература, няма никакво значение. Ако книгата смятате, че ще ви бъде полезна сега, че ще живеете по някакъв начин сега, четете я сега, няма такова нещо като топ книги на всички времена и... Виждала съм толкова безумни списъци, задължителни книги, които да прочетете преди 30, задължителни книги, които да прочетете до края на живота си, дрън, дрън, дъра, бъра, сто чедъра. Има книги, които просто хората не ги усещат и няма да ги прочетат или просто не им е дошъл момента, дали ще им дойде на 30 или на 50. Това е много строго индивидуално, така че не дейте да се... Да слушате някой, ако ви каже кои са топ книгите, които трябва задължително да прочетете. Нищо не трябва и нищо не е задължително. Не сме в училище с задължителната литература, която аз крайно не одобрявам. Но това е друга тема на разговор. Питате ме коя е любимата ми книга за 2020 до сега. Пътят на Силка харесах изключително много, тъй като там действието се развива в архипелаг Гулаг. Авторката е съща като на татуировчикът от Аушвиц. Книгата беше много добре написана, много ми хареса. Така ще я запомня със сигурност тази година. Люляковите момичета ми е абсолютният фаворит обаче. Това е най-добрата книга за Аушвиц, която съм чела. И може би да, до момента, за 2020 година... Това беше първата книга, която прочетох през тази година и най-вероятно ще си ми остане фаворита за цялата година. Още един въпрос, който ми задавате много често и който се преповтаря е какво работиш. От 2 години работя в холандска компания, в селс отдела съм, няма да влизам в подробности. Мисля, че това е напълно достатъчно като информация. Дори доскоро мисля, че информацията имах и във Facebook, тя е публична. Ако ме намерите в LinkedIn, ще разберете също така, така че няма да влизам в подробности. Чела ли си пътеводител на галактическия стопаджи и какво мислиш за нея? Уви, започвала съм я в крайно неподходящ момент и възраст, когато нищо не разбрах и не ми хареса. Не мога да дам адекватна преценка, защото когато започнете книга, когато не сте готови за нея, няма как да ви хареса. Но знам, че се води за една от класиките в научната фантастика, така че някой ден, когато се абстрахирам от това си усещане тогава, най-вероятно ще й дам шанс. Би ли започнала да четеш фентази? Какво ти е мнението за фентазито? Аз чета фентази. Макар че в повечето случаи предпочитам да чета постапокалиптични романи, не толкова фентази. Трудно се намира според мен хубаво фентази. В повечето случаи фентазитата са малко любовни романи, с малко по-различен сюжет, който минава за фентази. Пък аз, както знаете, не съм фен на любовните романи. Имаше и такъв въпрос, защо не съм фен на любовните романи, защото не им вярвам. И преди съм ви казвала някакви плоски истории, някакви влюбени от пръв поглед, ама трети човек, ама не знам си какво става. Не, че в живота понякога не става така,
но на мен винаги ми е било много странно и хората, особено ако си над 25, защото наистина на 20 влизаш във връзка по един начин, след 25 влизаш по друг начин, пък след 30 хептем, да не си изяснил, да си примерно на 25 плюс и да не си изяснил какво искаш от живота, с какво можеш да направиш компромис, с какво не можеш да направиш компромис, да имаш някакви критерии, разбира се, и за себе си, и за другия човек, това за мен е безумно. И да се впускаш в някакви отношения, мислейки си, че човека ще се промени или че нещата ще се наредят. А това са пълни глупости, така че ако искате да си трошите главата в стената, давайте, но моя съвет е, хора, изяснете си за себе си какво искате, вие лично за себе си, оставете другия човек на страна. Изяснете си какъв човек сте вие, какво искате от живота си, какво ви е непосилно, с какви очаквания изобщо влизате в едни отношения, защото често пъти очакванията водят до разочарование, която не сме наясно какво да очакваме и какво искаме. И чак след като за себе си отговорите на тези въпроси, тогава се впускайте в някаква връзка и най-вече когато намерите човек, си задайте въпроса, ако аз имам очаквания и изисквания към този човек, дали аз съм, дали аз покривам неговите, дали аз съм човека, който ще е подходящ за него и който може да го направи щастлив. Защото често пъти някой иска принцеса и не си дава изобщо сметка, че той не е принца, за да иска принцеса, както и обратното. Много момичета искат някакви принцове и изобщо не си дават сметка, че са много далеч от това да са принцеси. И някак си в любовните романи пък точно това се показва. А как наивното момиченце, което не знае какво иска, си намира някакъв свръх умен, интелигентен, богат, разбира се, мъж. Това в реалния живот не става по този начин, затова не чета любовни романи, не ми харесват. Продължаваме нататък. Кое те мотивира най-много и кое те изпълва със щастие? От колко годишна четеш? От 5-6 годишна може би чета. А кое ме мотивира най-много и кое ме изпълва със щастие? Щастието е... Щастие човек изпитва във всеки един момент. По-скоро е хубаво да правим разлика между щастието и между това нещо да ви развълнува наистина. Защото, примерно, моето най-голямо вълнение към днешна дата е да пътувам, да виждам нови градове, нови страни. Просто това ми изпълва с някакво невероятно въодушевление, възхищение. Много ме усмихва. Изобщо прави ме изключително щастлива. Но това, че то ме прави щастлива, не означава, че не съм щастлива по принцип. Реално, човек ако си даде сметка, той е щастлив във всеки един момент, щастлив е всеки един ден, когато има къде да живее, когато има работа, има човек до себе си, дори да няма. Ако той се чувства добре в компанията си, той е щастлив човек, не е нужно да има фойерверки, да има някакви грандиозни неща, за да си щастлив. Често пъти хората го бъркат и си мислят, че ако непрекъснато им се случва нещо, то тогава са щастливи. А реално не е така. Човек по принцип е щастлив, според мен поне, дори в моментите, в които се чувства зле. Факта, че ти можеш да се чувстваш зле, означава, че имаш емоции, означава, че преди това и след това ще бъдеш добре, ще бъдеш щастлив и затова в момента се чувстваш зле и можеш да направиш разликата. Така че няма такова конкретно нещо, което да ме прави щастлива. Ако ме мотивира... Ами аз сама се мотивирам, поставяйки си цели. Ме лично целите и плановете ме мотивират. Харесва ми да знам, че има нещо, което гоня, нещо, което преследвам. Харесва ми да постигам резултати. Харесва ми да снимам видеа. Харесва ми да откривам нови неща във всяко едно отношение. Дали ще е в стила си, дали ще е в четенето, дали ще е в работата. Дали ще е в света отвън, няма никакво значение. Отново мисля, че всяко нещо може да ви мотивира, стига да му дадете възможност за това. Има един въпрос. Как взе решение, какво да следваш, учиш? Тук искам да дам съвет и препоръка на всеки един от вас, който в момента е кандидат-студент. И много родители може да ми се обидят, но... Мили момчета и момичета, не слушайте родителите си, защото обикновено техните съвети, отново в общия случай, не по принцип, но в общия случай са на база техните страхове и те искат да ви предпазят, искат след това да си намерите високо платена работа и да се реализирате, но повярвайте ми, ако учите нещо, което не искате да учите, ако учите просто за да си намерите добра работа,
няма да се случи нито едно от тези неща. Дори да се случи, вие ще сте много нещастни. Докато ако учите нещо, което обичате, независимо дали в момента ви изглежда перспективно или не чак толкова, когато правите нещо с любов, повярвайте ми, вие ще си извоювате позицията, вие ще си извоювате работата и ще изкарвате пари. Истината е, че в днешно време пари се изкарват от всичко. Пари може да изкарвате във всеки един момент, стига да не сте изключително мързеливи и да не ви се занимава с нищо. Работа има достатъчно, противно на много становища, които съм слушала и чела, как нямало работа. Не, просто има хора с прекалено високи претенции и ниски компетентности, които много си вярват на база нищо. Но по принцип работа има достатъчно, пари се изкарват. Учете това, което ви харесва, учете това, което искате да учите. Отново казвам, светът е динамичен, всичко се променя на дневна база. Професии, които преди са се смятали за това, че лесно можеш да изкарваш пари и нещата не са точно такива, каквито изглеждат, когато сте на 19. Още повече на 19 човек разсъждава по един начин, започва да учи по един начин, влиза във връзка по един начин. На 23, на 24, на 25, с опита, с годините, нещата много се променят. Човек се променя, живота се променя, ситуацията се променя. Няма нищо константно, така че да ви кажа, няма кой знае какво значение, дори какво ще учите в началото. Важното е какво ще стане от вас след това. То си зависи от вас, зависи от хората, с които ще се запознаете, от всички допълнителни, ако щете, курсове, които ще изкарате, стажове, работа, всичко това ще ви даде един много по-общ поглед върху голямата картина и ще разберете какво ви харесва и какво не ви харесва. Какви други хобита имаш освен книгите? Както казах, обожавам да пътувам. Просто обожавам. Непрекъснато гледам самолетни билети. За съжаление, в моментната ситуация няма как да се пътува толкова, да не кажа изобщо, но се надяваме скоро всичко да премине и нещата да се нормализират и да можем отново да пътуваме. Освен книги, съм луд фен на роклите. Обожавам рокли, обожавам да гледам рокли, обожавам да купувам рокли, да нося рокли. Много рядко ще ме видите с нещо различно от рокля, независимо дали е зима или лето, така че да. Май това са ми хобитата. И ето я първата книжка, която чета, както ви казах, преполовила съм я. Много ми харесва това, че има доста снимки, картинки, рисунки вътре. Това доста помага за... Вижте, има и библиотека, много е красиво. Да, помага за по-приятното изживяване, докато човек чете. Това, което може би най-много ми харесва до момента в книгата е, че е много добро съчетание между всичките положителни и отрицателните страни на жените, не само на парижанките, но като цяло на жените, тъй като все пак ние сме си такива същества, които няма как да сме само с положителни страни, дори бих казала, че си имаме и доста отрицателни, които в някои моменти до някъде са чаровни, в някои моменти не чак толкова, но пък са засегнати и двете страни на монетата, което прави книжката доста естествена и мисля, че всеки един човек би могъл да се припознае в нея. Здравейте отново! Включвам се с малък апдейт. Прочетох тази книжка и преполових тази книжка и днес мисля да я довърша. Като цяло не бях с кой знае колко високи очаквания, но бях с една идея по-високи очаквания към тази книга, отколкото към тази. Тъй като тук не знам дали сте видяли, но като цяло текстът е доста по-малко, има много повече снимки и картинки. Докато ето тук текстът е много повече, няма толкова снимки и картинки, си представях, че тук ще има наистина малко повече информация. Още повече тази книга дава малко по-сериозна заявка за качество, докато тази книжка не толкова, защото тук са се събрали 4 момичета приятелки, които разказват за парижанката и изобщо за жената като цяло, само че ми харесва, че разказват за нея с всичките и предимства и недостатъци, с всичките грешки, които прави, с целия си инат, с всички тези неща, които може би всяка жена познава у себе си, с които се бори по един или друг начин.
или приема по един или друг начин, че са част от нейния характер. Тази книжка с нищо не претендира да е специална и може би затова ми се стори толкова очарователна. Докато тази книга, реално авторката си така няколко пъти споменава как е писателка, как е правила сериозни проучвания, как е разговаряла с стотици хиляди хора, правила е толкова интервюта, за да разбере какво е специалното на французойките, но като цяло книжката е леко плоска. Наистина, като дадеш такава заявка, малко или много очакванията се вдигат, а в случая очакванията ми изобщо не се покриха. Интересна е, сладка е, но нещата, които... начинът, по който тя представя цялата философия, е леко отекчителен. Наистина е под формата на вид интервю, разговор с дадена жена. И да, научаваме много интересни неща от тези жени, с които говори, но в повечето случаи историите, които те разказват, не са нещо вау, не са запомнящи се и не научавате нещо особено реално погледнато. Все неща са, които може да ги прочетете в някой блог на някой инфлуенсър. Така че не смятам, че книгата е чак толкова специална, колкото авторката се опитва да я представи. Няма да научите нещо, кое знае колко ново. Интересно единствено това, че се посочват в интервютата, в разговорите се посочват някои интересни заглавия, повечето от които за щастие са преведени на български, така че може да ги откриете и на нашия пазар. И тук там се намира по нещо интересно, сега не мога да отърка, но пак ви казвам, като цяло, ако отворите някой блог на някой инфлуенсър, ще научите абсолютно същите неща, не е нещо, което не знаете и не е нещо чак толкова впечатляващо, така че ми е малко трудно да ви я препоръчам. Сега в случая тук също няма нещо, кое знае колко специално, но пък поне ще се посмеете, защото момичетата са така много откровени за недостатъците си, за всичките глупости, които правят, изобщо много откровена книга. И като видите всичките тъпоти събрани на едно място, на които е способна една жена, няма как да не ви стане леко на душата и да ви развесели. Та да, днес дочитам тази книжка, но едва ли мнението ми много ще се промени за нея. Затова и вече съм съвсем без очаквания за ето тази, Французойките не спят сами. Реално това е първата книга на авторката, тази е следващата. Но аз започнах с другата, не мисля, че има някакво значение какъв е реда. Но няма да подхождам с негодование към тази книга. Ще я започна с желание. Ще я започна. Надявам се наистина тук да открия някои интересни неща. Може би няма да е нещо, което не знам, но поне да ми бъде интересно. Така че за сега това от мен. Ще ви апдейтна малко по-късно. Малко не книжни покупки. Разхождахме се в мола, просто така за разходкане, за нещо конкретно. И имаше някои доста големи намаления. Много исках червено шалче и ето това страшно много ми хареса. Беше доста намалено, мисля, че беше около 5 или 6 лева. И като акцент за някое облекло, страшно много ми харесва. И нещо, което е доста зимно, беше единствения пунга останал размер. Но много ми хареса и реших, че ще вляза да го пробвам. Много топличко и мекичко половиче. Точно в моите цветове, моите нюанси. Много хубаво стои. Може с едно паднало рамо да се носи или с две паднали рамена. Много ми хареса. И се явява като рокличка, защото идва горе-долу на средата на бедрото. И беше адски намалено от 60 лева на 20 и е много мекичко и топличко, така че реших, защо пък не посред лято да си купя зимен пуловер. Много ми харесва. Има ли такива от вас, които обичат подобен тип огромни пуловерчета, роклички, с които да се увиват?
Здравейте! Включвам се за един финален апдейт. Успях да си прочета всички книжки, които си бях поставила, плюс французойките никога напълнея. И съм си извадила основните неща, които наистина много ми харесаха от книжките. Като ако мога да ви препоръчам една от тези три книги, която да прочетете и да е като обобщение, като манифест на цялото съдържание, което прочетох тук, то ще е ето тази, Французойките не спят сами. Това е книгата, която най-много ми хареса от тези трите. Като тази и тази са на една авторка и тази е продължение на тази, така че голяма част от идеите заложени тук ще ги намерите и тук. В случая тази книга със сигурност ми хареса една идея по-малко, отколкото тази, но тази наистина много ми хареса. С изключение на това, че тук-таме имаше някои неща в главите, които се повтарят, може би на две или три места, но абстрахирайки се от това нещо, много ми хареса цялата идея на книгата. Сега ще ви разкажа малко повече и с подробности. Тази по-скоро не ви я препоръчвам, не ме впечатли чак толкова много. Тази е една идея по-повърхностна, но пак е много интересна. За тази ви говорих, затворих прозореца, защото е малко шумно навън. И сега ще ви кажа основните неща, които аз си извлякох като нещо, което много ми хареса и от трите книжки. Като пак казвам, това е моя личен фаворит. Нещата, за които се говори всъщност в книгите, не са толкова свързани с само единствено с французойките, а може би с цялостното поведение на жените като цяло, какво можем да си вземем от положителните страни на французойките, начинът по който те се държат, как изглеждат, как ходят по срещи, изобщо как се грижат за себе си. Наистина мисля, че е много полезно и интересно. Има много хубави истории, които са разказани в тази книга. Особено една от любимите ми е имаше глава за жените по време на войните и в следвоенна Франция, където буквално някакви стари рокли са били приправени по хиляди пъти, за да могат все пак жените да имат някакво самочувствие и да изглеждат добре. Също така, това, което съм си взела от книгата, е нещо, което аз установих наскоро, а именно да си намерим нашите си цветове, това, което на нас ни отива и винаги в гардероба си да имаме от нашите си цветове, да ги слагаме върху себе си, независимо дали това ще бъде шал, дали ще бъде колан, обувки или чанта, дали ще бъде рокля или някакъв друг елемент от облеклото ни. Е хубаво винаги да има нещо в нашия си цвят или цветове, което да е като някаква презентация на това в какво се чувстваме добре и какво наистина ни отива. Имаше много интересна глава и за парфюма. Даже си спомням един цитат. Намерете любимия си аромат преди да станете на 30 и го използвайте в следващите 30 години. Наистина парфюма е нещо, което отново е като някаква нотка индивидуалност у човека. Дори не само у жената тук. Това важи според мен и за мъжете и за жените. Хареса ми как се тълкува флирта в книгата и изобщо как се разбира от французите флирта. Не е като тук и както се разбира по принцип флирт с фалка. Напротив, флиртът всъщност означава да се държиш подобаващо, т.е. да имаш класа, да можеш да защитиш позицията си, да знаеш, че изглеждаш добре, че се чувстваш добре, да си с две думи пример за подражание. Всъщност в това се изразява флирта, в начина по който ти общуваш с хората, какво можеш да им предложиш като съдържание, какво можеш да им предложиш като разговор, като усещане за себе си, което отново няма нищо общо с флирта по начина, по който го разбираме ние. Също така, това, което много ми хареса в книгите като послание, е, че всичко трябва да изглежда лесно, т.е. че е направено с лекота, дори да не е така. Не примерно да стоиш цял ден да готвиш, за да посрещнеш гости, да се стараеш да си перфектен и всичко да е идеално, защото това е невъзможно и единственото, което ще постигнеш, е да си страшно изтощен, ядосан, несигурен, уморен и по-скоро изобщо да не искаш да правиш нищо, отколкото да се забавляваш и да се отпуснеш. Така че всичко трябва да изглежда лесно, когато посрещате гости, когато правите, независимо какво е дори вашата рутина в грима или в прическата,
трябва да изглежда така, сякаш почти не сте положили никакви усилия, сякаш това сте си вие, по този начин изглеждате естествено. Хареса ми това, че се набляга на факта да не се прекалява, може би това е едно от най-ключовите неща, както и в книгата с французойките не пълнеят. Това не е книга нито за диети, нито за здравословно хранене, ами е книга за баланса, за това как да се храним балансирано, как да готвим балансирано и също как да се държим балансирано. Те това нещо го прилагат във всяко едно отношение, без значение дали е за грижа за себе си, дали е за общуване с хората, изобщо трябва да има баланс във всяко нещо и е много желателно нещата да се случват с лекота, а не да е изключително трудно. И още един цитат съм си извадила и съм си записала, който така много ми хареса. Бъдете търпеливи, когато дойде точното време, винаги е лесно. И това важи за всичко, независимо дали срещате човек, независимо дали правите нещо. Винаги, ако е правилното нещо, то ще се случва лесно, ще е с лекота. Няма да има... смисъл, вие пак ще полагате усилия, но няма да са тези усилия, които ги полагате и то се чудите защо ги полагате, защо не се случва, защо не се получава. Изобщо тази... дори бих казала минималистична представа за живота и за нещата, много ми допадна в книгите. Хареса ми това, че много се, че се поставя много силен акцент върху интелекта на жената и на мъжа, разбира се, а не просто на това да изглеждаш добре. Много е важно да си образован. Но, по принцип образованието, по това, което прочетох в книгите, явно е на доста висок пиадестал. Не казвам на високо ниво, но казвам, че се смята, че човек трябва да бъде образован, трябва да знае повече езици, да има интереси в различни области, за да може да води адекватен диалог. И всъщност това е част и от флирта, и от изобщо представянето на човека в обществото, наистина да има някакви познания и да покаже своят интелект, да покаже, че може да предложи нещо повече от една хубава външност. С две думи, наистина имаше много полезни неща, които си взех от книгите, харесаха ми. Това е книжката, която ви препоръчвам. Другите също бяха сладки, също бяха много информативни, но като цяло мисля, че това, тази книга обобщава всичките неща, които прочетох в останалите три книги, които научих, така че това ви препоръчвам. Благодаря, че изгледахте този влог, който стана изключително дълъг, но се надявам да ви е бил интересен и полезен. Ще се видим в следващия, а до тогава се усмихвайте повече и четете!